За двете села е предвидено становище за външни довеждащи водопроводи и реконструкцията на водопроводната мрежа на село Ялово и град Килифарево, тъй като в село Нацовци преди няколко години това е осъществено. Предвижда се да се разработи техническа и икономическа документация. Тепърва ще се установяват и броят на жителите на населените места. Условието е между 2000 и 10 000 еквивалент брой жители, а населението общото на Килифарево, Нацовци и Луме, може би минаваме над 2500 жители. Установяване на възможностите за пречистване на отпадните води от населени места, като тук ще се разработят варианти, вече екипа на место ще прецени дали ще се направят самостоятелни пречиствателни станции на трите места или това нещо ще бъде общо с колектори хванато. Проблемът с ВК мрежата на Килифарево е от много години, казва Димитър Събев. Чести аварии имаме и решаването им на парче не е вариант, защото преди 2 години изцяло подменихме водопровода на една от улиците, където най-много се получаваха авариите, но явно трябва да се погледне по-мащабно. Още повече, че голяма част от водопроводната мрежа на града ни е от 1936 година. Кметът обясни, че след подписване на договора от двете страни започва да тече 2-месечен срок, в който трябва да бъде извършено прединвестиционното проучване.